Хей, аз съм Маргаритка. Както виждате добре, аз съм цвете. Но съм необикновена и вълшебна. Най-много обичам всички да се усмихват и затова винаги намирам начин да ви развеселя. Казват, че съм специална, защото мога да пея, говоря, танцувам и много други неща. Ама и другите цветя не могат. Не, нали? Най-добрите ми приятели са Биби и Мими. Ние тримата сме винаги заедно и всеки ден измисляме нови приключения. А ти винаги ще си с нас във всяко приключение –